Трудно, неолимчаено е възможно. Една от естествените първични реакции при промяна е отхвърлянето. Тя е естествена, защото има самозащитен характер. Но прекалената самозащита блокира движението. Така се случва, че при промяна хората лесно бъркат това, че нещо е трудно да се случи, с това, че то е невъзможно да се случи. Ако още в самото начало няма съгласие за това, че промената ще бъде трудна, но възможна, самозащитните инстинкти на хората ще са с двата крака върху шпирачката. Работата на менеджерите в тази начална фаза на промяна е да подкрепят хората си да вникнат в това, че не е лесно, е различно от не може да се направи. Ще го повторя, защото това е основното послание от този епизод. И може би послание около което може да направите някой промяна в начин по който общувате с хората си, когато се опитвате да, да наложите някаква промяна. И тя че работата на менеджерите в тази начална фаза на промяната е да подкрепят хората си да вникнат в това, че не е лесно е различно от не може да се направи.